Добро утро, уважаеми зрители! Намирам се при едни приятни дами, жените от село Дибич. Фолклорна група Лудоселци се казва тяхната формация. По този начин, с песен, народна песен, съхранена през вековете, те поддържат своя дух, своята младост, спомнят си за миналите години и така, два пъти в седмицата те посещават читалището в село Дибич, правят своите репетиции. За историята, за хубостта на българската песен, съхранена в селото, ще ви разкажем в следващите минути. До мен е в разговора, поканих да се включи Радка Петкова, която ще ни разкаже за историята на тази група много така интересното име, което всичките самодейци от село Дибич имат име – Лудоселци. Фолклорна група за народни песни – Лудоселци. Откъде носи и това име групата и... Малко повечко за историята на групата. Говорихме си, че тя има дългогодишна история. От много-много години се събирате. Помните ли така, кои са били тези първи години? Кои хора са били като певици при вас? Да, аз съм от 70-та година. Аз съм 60-та година дошла в селото, но от 70-та година се включих в читалищната дейност. Тук имаше и театрален състав. Фолклорна група има от, много от преди мене. Значи преди тези години. Много от преди моите, преди аз да дойда тук, но тогава и училището се включваше тук. И, например, учител беше диригент на хора. Имаше цял хор тук. Да. Кой беше този диригент? Петко Чулаков. Така, беше. Спомните се да го Пенка споменим Василева с също беше. Хубаво чувство, да. От по-старите самодейки, да, които имаше са... Имаше театрален състав, като Анка Колева, Димитричка Милева, да. Таня Великова, които така с много жар, после от мъжете, кои бяха Иван Вандо, как се казваме? Иван Попов. Иван Попов, да. Иван Попов. Радин. Наско... Наско Димитров, Атанас Димитров, нали така се казва? Раденков, той почина. Някои така. От тия, които правят читалище на времето, ги няма. А, така, които са да. Включили и да. В тази група. А сега, вече толкова години след като са минали от основаването на тази група, как поддържате народните традиции? Така, кажете ми, откъде черпите и откъде намирате песни, народни песни, които да ги запеете в вашето населено място, в село Дибич. Да, много ми се иска да спомена. Имахме една наша другарка, дружка Данчето, да. Която наскоро почина, мога да я прости, но тя ни подаде много автентични песни. Така? Да. После, ние наистина, ние станахме като едно семейство, да ви кажа, знаете ли, много често се събираме, почти в всяка сряда, и тъй някак си една друга, която... чуй някоя хубава песен. И това са... Или пък живея, че извади от нещо от компютъра, нещо по-интересно такова и започваме. Но това предимно, вашата група пее предимно песни, които са тук точно от вашия край, с намерението да ги запазите, да ги съхраните, да ги представите на различни форуми, за да може да по този начин да се предадат на младите. Така ли или само аз на приказки го казвам? Не, вие просто му подсетихте да го кажа, да. Че то си е точно така. Идват така. Нови и пеят песните, които сме пели и старите. Така. И учат се и нови, да. И става интересно. Така, става интересно, защото по този начин предавате да, един на друг. Да, като щафета. Да. Тъй като ви от доста години, там говорихте за една 1970 година, да. Откакто сте се включили, имате ли любима песен? Любима песен на 70-71 година, аз даже водех тази група. Така. И я водих 4-5 години. Пепо, колко години беше? Толко, да, толкова. Добре. Имам тук и певици, които от тогава още пееха. Да. Аз съм най-възрастна и вече май... Така ще се пенсионирам тук. Докато имате желание и да пеете народната песен, да, сега хайде да помислите, коя ще ми запеете така, докато сте пред мен и пред микрофона. Коя песен да запеете?
Изведнъж главата ти се изпразва. Нищо да е от чипауза, така направихме, ама... Ранила Радка. За Радка има много песни, да? Ранила Радка. Боже, как пожак да унимея? Аз да унимея, защото и нещо невероятно. А аз нали ви... Радка, рано за вода. Ей, аз запей ми го. Може ли да ни е народна? Не, говорим за народните песни. Може да е хумористична, автентична, да, то или автентична, или обработена. Закичила тода две пъстри лалета, закичила тода две пъстри лалета, мъртодо, мъртодо, я ми дай ното, мъртодо, мъртодо, я ми дай ното. Това много добре подхожда на празничното ни предаване, което така искаме да го вържим с предстоящите коледни и новогодишни празници. Едно пожелание тогава тази песен да бъде придружена и с едно хубаво пожелание. Да, от сърце желая на всички весело да прекарат, да не забравят, да не се вторачваме само в едни празници. Има и малко, други малко, по-не толкова, като Игнажден, например, като Николден, като, които също, ние също празнуваме. Ние сме така, празнували Николден. И какво е поверието за Игнажден, защото той е най-близкия, който наближава на 20-ти. Да, на 20-ти. Декември. Да. Както се казва в песента, нали, замъчила се майка, Божа майка от Игнажден до Коледа. Нали, това е, и за това се празнува този празник. Ами тогава за берекет. Значи, малките деца ходеха по къщите и в едно сито слагаха им стопанката, дава едно сито и вътре има орехчета, има клечици, има слама и то нарича. Той ще са пиленцата, той ще са агънцата, той ще е берекета, лозето да роди много вино да има. И това всичкото се друса в ситото. Умесва се. Умесва се, и... друса се и избухва една радост. Не знам. Хвърля се във въздуха да попадне или, по цялата къща. Или някога хората умееха с мъничко да се направят щастливи. С мъничкото... Да се направят щастливи. С орехчетата, с клечките, с многото агънца, с многото пиленца, с сламата. Защото са вярвали вино. В поверието, да. Че този берекет, който ние си пожелаем, може ще да дойде. Достигне, да, да се върне той при нас. Ще дойде, да. Да. Това е. Със следващата песен на самодейците от село Дибич, нека да поддържаме настроението и да поздравим всички наши зрители. Ръководителката на този състав за фолклорни народни песни Лудоселци е до мене и тя е моята колежка Живка Хараланова, читайщен секретар на читалището в село Дибич. Много ми е приятно и очаквам от тебе да ми разкажеш как си партнирате между тази група фолклорна от възрастни хора, как си партнирате в мероприятията на самото читалище, което работи с деца от малка възраст до безкрайно голяма, стига да има желание и стига да има какво един на друг да си кажат хората, участват ли в мероприятията на читалището,
зърнах ви на тази годишния карнавал на плодородието с една богата, много хубава трапеза. На самия карнавал, нашествието, не можахме да проследим много от съставите. Да. То беше малко като да бягаш с кон покрай определеното си място. Така, разкажи ми, живе, за тази съвместна работа, как хората ги обединява и тук пространството, библиотеката е в тази стая, част от нея. Така, първо, добре дошли в нашето село и в нашето читалище. Радвам се, че присъствате на една наша такава репетиция и се радвам, че ще видите как протича, нали, ежедневието на част от възрастните хора в Дибич. Репетициите минават така, с пълна маса. И винаги с бухти, каза. Ами почти, ако няма бухти, има друго. Преди обед ли се събира, че за това носят част от закуската? Сега, певческата група се събира преди обед. На чай, на кафе, на бухти. А вечер, като репетират коледарите или танцорите, певиците пак се включват от време на време, но там вече масата е малко по-сериозна. Аха, с вино, така. С мезета и така. Значи, общо взето с песни и с хапване на някоя закуска минават тези репетиции. Абсолютно, да. Но защото това да бъдем благодарни, че на възрастните хора, вие читайщето, сте отдали тази зала като възможност за репетиция. Така е, освен репетиции, те тук си набавят и литература, с която да се занимават при свободното си време. Нещо на компютъра, ако ги интересува, гледаме някакви клипчета. Документални филми, също, да, интересни. Също като сме ходили на някъде на фестивали, на участия, те много се радват да видят тези снимки или клиповите. Даже винаги ми се карат, че тяхните снимки са там в компютъра. Ние ги искаме на хартийка. И така, обещала съм им, ще им ги изкарам на хартийка. Защото с компютър може да се случи всичко и да са за 31 натискане на копчето. Да, те точно това казват, че вечер като са самички вкъщи, им е хубаво да отворят албума, да се спомнят къде са били, какво е било, как е било. И наистина, когато се събираме тук, освен да пеем, ние си спомняме и много събития, които са минали през, нали, и тяхни събития житейски, и наши общи на читалището. Просто тук се събираме по много поводи. И се весели. Така. И работим, да, задължително работим. Аз... Това е, да. Да, благодаря, че ми подсказахте. Да, искам да ми разкажеш и как тук поддържате съвместно българските народни традиции. Ето сега идват така наречените празници преди Нова година от Игнажден до Коледа. Какво планирате да направите? Общо селско събиране ще правите? Да, значи сега декември месец ни е наистина много натоварен, но това много ни радва, защото ни канят да участваме. На 12 декември, на откриването на базара, ще се явим с барбекю, с лудоселска месарница. Ще приготвим шишчета, които пак жените ще дойдат, ще помогнат, танцорите ще се съберем и ще нанижим тези 400 шишчета, за които... Да, 400. Дано да имате и добър приход за групите, които имате към читалището. Ами точно това е за една... Защото те ще послужат по този начин. Това, работим в момента за една обща кауза, това е да си купим носи. Така, какви искате да бъдат тези носи и ви, така, читаещето, предполагам, че ще помогнете с тези инициативи. Аз знам, че ви имате носи. Искате да бъдат точно от някой район, защото песните ви са... Да, не за певческата група, жените ще помогнат за пореден път за танцорите да направим носи. Да. За момента научихме един нох в шопски танц и носиите ни ще бъдат от шопската фолклорна област. Да, в един разговор ми беше казал, че точно това пресъздаване на възстановяване на такъв един костюм за танцорките, които ще изпълняват точно определен танц, ти липсва като абсолютно, идеи, да. Няма и откъде да вземеш назаем. Също искам да кажа, че жените тук смешили и носии също.
За танцорите пак, и за тях, за братки с Мишелинта, значи, ги нашиват. Значи ви оказвате, да, да, едно сега много добро. Коледар, така. Да, коледарите, които, нали, също и те ще участват активно през декември месец, събираме се тук и им украсяваме калпаците. Нижим пуканки, те пукат първо пуканките, носим ги тук. Нижим кравайчетата? Ги, задължително, кравайте те си ги дават като ги посетят коледарите. Да, да, ние тук имаме традиция, на 24-ти коледарите обикалят всички къщи и така обикалят и ги посрещат хората. Но те, жените участват активно и в подготовката на коледарите. Така, едно пожелание да на края на приказките да отправиш към тези хора, които от третата възраст, които се събират при тебе, и към всички хора, от които са аудитория на нашето предаване Седянка за хората от третата възраст, ти като един по-млад човек и човек, който работи с пенсионерите. Така, за хората от третата възраст, какво да им пожелая, освен живот и здраве? Това е най-важното. Нека да са живи и здрави, и тези дами скъпи, и те да са живи и здрави, защото без тях просто традицията няма да бъде спазена така, както трябва да бъде. Те пресъздават, те са пазители. Предават и фолклора, и обичта към фолклора, и абсолютно всички традиции на младото поколение. Да са живи и здрави. Това е най-важното. Oh,
Денка Илиева пък ще ни разкаже как в своето семейство посрещат и какво нарежда точно за бъдни вечер и на другия ден, след като не е раздигната трапезата, какво слага пък на Коледа. Нещо тук от село Дибич. По-специфични рецепта, нещо да ни кажеш, белия месал да ни обясниш, защо си го слагаме на бъдни вечер. Ами, бъдни вечер празнуваме на 24 декември, точно срещу Коледа. Приготвяме всъщност на през дена на 24-ти, приготвяме ястията, които трябва да сложим на масата. Какви са те? Това са постни ястия, като например боб, пълнени чушки с боб, друго печена тиква, нали, пълнена така, с сушени плодове. А, това е по-интересното. Да, сушени плодове, вътре с лукум, с мед, с дюли. Другото, което е, подготвяме... Питката содена. Да, содена с паричка вътре. Така. И тази питка се разчупва вечерта на масата и се раздава на всички членове от семейството. И в когото са падни паричката, това означава, че през годината този член от семейството ще бъде най-богат. Другото, което е... И да се остане семейството. Да. И друго, което е, се подготвя също сърмит, постни. На масата се слагат 7. Първото, което е 7 ястия, които означават 7-те дни на седмицата. Ако може и 9, това е дена, това са месеците, в които жената, нали, минава по време на бременност 7 месеца, така, когато, 9 месеца да, и 12. Когато съхранява себе си, да. И 12 месеца, това 12 ястия, това са месеците в годината. Така. И това също в огнището слагаме бъдник, това е някакво дебело дърво, което трябва да гори цяла нощ. Което сте си го намислили, да, по-отраничко. Да, да, приготвили сме си го и вечерта се слага това... Като обреден предмет, да, който се слага в пища да изгори. На време, да, на бъдни вечер, вечерта, стопанинът на къщата е слагал тамян в въглени с кандилка и е обикалял къщата, която е... Да изчезнат? Да, да изчезнат лошите духове. Духове. Така. Другото, това е като поедверие, да, което сте запомнили. Да. Друго, което е... Пепелта, значи, от този бъдник също се разнася на другия ден. Градината. И да ви подсетя, че масата не се прибира, да, за да остане. Това се остава като на другия ден вече на Коледа, след като се върнат жените от църквата, така, тогава се слагат вече постни, не постни, вече местни ястия и така се празнува през целия ден. Вечерта на Коледа. Преди Коледа, да, преди Коледа, вечерта на бъдни вечер, очакваме и във всяко една къща да се появят коледарки, което е много голяма радост във всяко едно семейство. Тук в село Дибич, да, минава коледарска група, да, организирана от млади момчета и мъже. Да, и потропват по вашите... Да, пеят коледарски врати, песни, които са много хубави. И вие си знаете, че при вас ще, да, дойдат коледари, година, да, и сте си приготвили, да, и гравайчето, и плодовете. Да, са коледарите, които трябва да им напълните да им турбичките. Да. Нека да се пълни и да се напълните тази година всички турбички на коледарите, да ги посрещнем с отворени сърца, тези млади момчета и мъже, които ще ни донесат и радост от сърце, ще ни донесат и ще ни накарат, може би, да се замислим
как да продължаваме да съхраняваме българското в себе си. Една традиция, която не бива да угасва никога. Те са празник за всяко семейство, потропвайки с гегата на вратата. Нека всяко семейство да се чувства по-добре, да бъде благословено и да носи така своето послание от вековете. Да благодаря на читалищния секретар Живка, която допронесе за всичко това, което става в това читалище и за това, че преди да започна да пея преди 4 години, дойдоха с Румяна и ме поканиха да започна да пея при тях. Беше ми огромна радост. Благодаря и още, че през тези години аз никога нямаше да отида нито в Гърция, нито в Турция, нито в Сърбия, нито в Чехия, нито пък из България. Беше ми много, много, много хубаво. Тук като дойда, въпреки, как да ви кажа, моята скръб, която имам, аз идвам и те ме приемат с такова удоволствие и всички ми помагат, за да бъда да се съвзема. Благодаря на Живка, защото, как да ви кажа, толкова добродушна, даже и да не знаем нещо, даже и да казваме това, тя го приема с охота, с разбиране, което никой не е обиден до сега. Празниците винаги сме се събирали. Било е много хубаво. Организатор незаменим. Това мога да кажа за нея. Всички колежки, така ще и кажа млади дами, се отзовават на нейното повикване. Тази година на този празник за плодородието бяха най-вече те неузнаваеми. Всички в целия град ръкопляскаха, когато казаха, най-напоследък казаха, че печелим награди. Започнаха да ръкопляскат, всички се обърнаха. Така че за мен читалището, тази, събирането в тази група
И нещо неописуемо. Не мога да го кажа, да изкажа своите. И едно пожелание. Весели празници за тази година. Живи и здрави бъдете! С песен започнахме срещата при жените от село Дибич. С песен да я завършим и да завършим и предаването Седянка на телевизия Шумен за днес. Гани, гани, гибре, гани, мари, кой ти купи коланчето, кой ти купи коланчето, мари, коланчето на кръщето. Бати, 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 вани, мари, кърма, Марика ти кажа, дам та лъжа. Купи ми го стоян чобан, Мари, дето свири по збората, дето свири по збората, Мари, по збората, по хората. Той да свири, аз да го нося, Мари, да са пука душманите, да са пука душманите, Мари, ке моите.